Защо конкурентите ти имат повече клиенти, а ти не? Защо хората не избират моя бизнес? Къде греша? Да, конкурентите ти не са по-добри, просто изглеждат по-надежни. Помисли си, когато ти търсиш фризьор, заболекар или ресторант, кое е първото нещо, което правиш? Търсиш в Google и избираш този, който има най-много и най-добри отзиви. Клиентите ти правят същото. 92% от хората четат онлайн мнения преди да купят, а 84% вярват на отзивите толкова, колкото на препоръка от приятел. Ако твоят конкурент има 105 звездни отзива, а ти само 10, познай кой ще изберат. Започни да събираш отзиви, отговаряй на всички коментари, поддържай профила си активен. Искаш автоматична система, която събира реални 5-звездни мнения вместо теб? С нашата платформа изграждате доверие на автопилот. Клиентът получава линк за отзив, AI отговаря вместо теб професионално и лично. Най-добрите коментари се превръщат в красиви постове. Повече социално доказателство, повече продажби. Запази час за разговор и виж резултати още този месец. Линка е в биото или под видеото.